Мава Индустриал АД е основана през 1999 година като част от гръцката група Mavacas Industrial Equipment, която е семейна компания с повече от 80 години опит в своята дейност и една от водещите компании на Балкански полуостров. Основната цел на нашата компания е да развиваме енергийна ефективност, както и да представяме иновативни решения в опаковъчната индустрия. Като партньори на Мава Индустриал АД са над 40 световни производители, всеки от които с лидерски позиции в своето отрасъл. Фирмата предлага доставка и след продажбено обслужване на оборудването, както и пълен инженеринг на автоматизирани опаковъчни линии и пневматични инсталации. Стремежът ни като компания е да генерираме най-високо ниво на надежност при работа, гъвкавост и максимална производителност. Удовлетвореността на клиентите ни е в основата на политиката на компанията във всички нейни дейности, както и движеща сила за нейното организационно, технологично и търговско развитие. През 2024 година компанията се завръща отново на сцената на Международния технически панаир, който се провежда ежегодно в град Пловдив. Престижната проява е утвърдено събитие в изложбената индустрия на Югоизточна Европа и най-старото индустриално изложение в България. 78-то издание на Техническият панаир е прекрасна възможност за Мава Индустриал за осъществяване на директна делова комуникация и изграждане на нови успешни партньорства.